Здравейте, съм Лекнец, нова част от кампанията Спонтия от играта Рим 2 Тотална война. В предишната част разбих две армии на Дорси или там каквито са селени, които така или не разбраха намека, че не могат да спечелят тази война срещу мен. И реших да се направят на мъже и да купат един от гръвете ми, който беше защитал от флотата. Естествено флотата ги изби като кучета. Събирам още бойни кораби, много вероятно е да ме атакуват тук. Като си нов ще падне под атака, защото си имам два кораба, които мога да експлойтна, за да защитя града си. Така, не мога да се местя, също дори не си спомням на кой ход бях. Добре, става само да дигна умение на този агент, всъщност генерал. Изчакам да започне следващия ход. О, доста големи простоти с тази кампания. Обзето по инерция я карам, изобщо не се и напълвам. Никакъв шанс. Тък му съм ви набрал всичките с големите шамари. Изобщо нямам намерение да ви дам шанс да се възстанови. Опит номер 2. Наистина това ми е интересно как точно очакват да го спечелят. Просто ще е отрезовна, защото не искам да водя битката. Така или иначе, нищо не загубих. Успях да отслабя много сериозно войските им в тази битка. Първата много сериозно, сега още повече. Буквално нямат никакъв шанс тук нататък да обърнат хода на войната. Единствено трябва армията ми да успее да премине постепенно и да овладее териториите, които към които съм се прицелил, така да се каже. Сега, помня, че събирах армия. И е време да довърша, като ще взема 4 трябва стрелци към нея. Само 3? Да, един отряд кавалерия повече съм взел. Нещо не съм си преценил бройките. Добре, компютър се изтегли към града, което ме навежда на мисълта, че трябва просто да се придвижа максимално бързо с моята флота. А междувременно е време да си върна Нависус. Тези селени достатъчно дълго вземаха територии. Сега тук ще водя битката, тъй като ми дава много големи шансове за големи жертви. Аз вярвам, че мога да спечеля битка с много по-малко, така че ще прескоча директно до бойното поле. Така, компютър излезе в открит бой, което ще улесни мен в случая до някаква степен. Проклятие. Клетия Shift и Tab решава да се цъкне, когато си иска. Добре, компютър ще се запълне тук долу. Аз възнамерявам да се разположа тук. Ще разположам мечовете от ляво ли... Да, от ляво. Стрелците зад копията и кавалерията вдясно. Трябва в момента. Искам да сположа пиките тук. И мечовете ето тук. Кавалерът ще изпратя насам. Искам да се разположа максимално бързо, по което ще, също тук ще ми предоставя възможност тази гора да обстрелям противника през от гората, което ще е превъзходство за моята войска. Не успя да се опре музиката. Веченостите ми ще вземат позиция след малко.
Ще влезна в гората. Пиките ще им отнеме време да вземат позиция, нещо, което не мога да си позволя. Искам два отряда кавалерия да се подготвя да ударят фланга. Защото цялата кавалерия ще е наредена линии. Ще настъпя с мечоносците. Пиките трябва да вземат позиция, което не се получава към този етап. Искам конници на другия фланг. Ударих, ще удари и тук. Ще натисна с пиките. Ще оттегля кавалерията, тъй като компютъра си я хареса. Към конците ми да атакува тези стрелци. Или каквито са. Слингари всъщност. Пръшкари. При това досадно. Добре, опитват се да натиснат фалангата. Време е да атакувам. Не е нужно да разбия тази армия, само да ги оплаша. Имам в предвид от оплаша просто да отстъпят от бойното поле. Така, кавалерията ще я реформирам. Ще се оттегля тук. Искам да изтегля кавалерията. Така в гърба. Пиките ми на този фланг пострадаха сериозно. Ще се нуждая от атака в гърба по най-бързия начин. Тези Олсворн няма да измрат толкова лесно. Трябва да си освободя кавалерията тук. Стрелците ми ще се погрежда за тези юнити тук. Така или иначе ще задам жертви, но не чак толкова много. Ще изкарам пиките от това меле. Чарджа беше само за да примаме компютъра. Най-бързия начин искам противника да загуби тези юнити. Добре, войската им започна да се предава, така да скаже. Към стрелците ми да открият огън. Ще оставя компютъра преди да настъпя срещу него. И битката приключи. Така, спечелих победата, която ми трябваше. Време да си върна в провинцията. Правя тази сграда.
Един ход ще изчакам и ще мога да настъпя. Да видим отношенията на Атина, които също искам да премахна. Те са в съюз с Египет, които няма да им, нямат никакви други отношения с други фракции. Това ме навежда на мисълта, че не е лоша идея да опитам да се отърва от етиняните по най-бързия начин. Като първата ми задача е да превзема този град. Така ли не, че съм в война с Египет, няма какво да се случи, кой знае какво. Ново. Превзех този град. Имам пълно с апгрейд, който не мога да използвам на 100%. Тази войска искам по най-бързия начин да премине насам. Да опитаме да вземем тези градове от етиняните. И да се отърва от тези сгради, които не ми харесват. Сега. Скитите се изтеглиха. Нещо, което мога да опитам да експлойтна с тази войска. Въпреки, че съм на минус. Ще опитам да отслабя гарнизона, което естествено не се получи. Ма разбира се, как ще се получи? Парите си ги вадя е така, нали аз? Не ги изкарвам, просто е така си ги вадя. Селевкидите доста сериозно напънаха партите. Затова не възнамерявам да създам проблеми на селевкидите на този етап. А имам достатъчно ядове по другите фронтове. Едем, някой трябва да му дигне умение, тази армия. Да. Станах без пари. Вече почнах да печеля доста по-малко, така че ще спра да правя армии и прочее, защото нямам пари да си ги позволя. Отнадък повече армии имам пари да си позволя. Ще изпратя новата армия тук на Балканите, където ще ми трябва за... О, насрахте ли? Ха. Изобщо нямам намерение да ви оставям да си ходите. Ще ви избия до един. Няма милост. Милостта свърши. Най-нагло ме напада в гръб и после очаква часа и така ще си реша да им... да ги пусна да си оцелеят. Няма такова нещо. Заличаване. Това ще, ще приключи войната между нас. Така, сборихме се с корупцията частично. Искам да направя тези проучвания. Макар че... тези са приоритетни. Супер, успях да създам проблеми на тази армия. Да видим дали мога да обсъдя града. Ще ги въведа в битка, която вероятно ще потърсят бой на открито. Така че ще прескоча на бойното поле. Така, може малко да прекъсна битката по средата, но няма да мога да я покажа невероятно цялата. Не е лоша позиция за атака, проблема е, че има много кули. Кули. Ако атакувам тук, ще ми е по-лесно. Няма да мога да вкарам кавалерията, но на мен няма да ми трябва особено. Ако атакувам тук, всъщност ще има най-малко кули. Поне първоначално, ето тук. Нека пробваме от тази страна. Ще гледам по-експедитивно да атакувам, за да отнеме възможно най-малко време тази битка. Къде? Твърде далеч, за да търся сражение. Имат много конни стрелци, което би трябвало да е в полза на моите войски, тъй като конните стрелци няма да се справят отлично срещу моите войски конкретно.
това са степни стрелци, които имат доста сериозен обхват, по принцип. Мога да опитам да използвам моите стрелци, за да подкрепя моите стълби, моите войници, които бутат стълбите. Определено ще се радвам да успея да убедя стрелците да вземат позиция ето тук и да открият огън по противника. Не по един човек. Ето, естествено трябва да се реформират. Трябва да сега да ги реформирам наново. Всъщност, ако включа огнени стрели, мога да запаля кулата. Съм си спомням дали можеше, за това поглеждам. Дадем дали ще успея да изстреля достатъчно стрели по противника, за да отслабя защитата му. Тези степни стрелци по принцип имат нищожен армор, така че би трябвало да успея да ги разбия лесно. Огъри са голи. Тук има братвари, които ще смъкна лесно. Успях да избия голяма част от тези стрелци. И защитата им току-що се срина. Искам да спра стрелбата. Почна да бъгва играта отново, естествено. Тъй като давам повече команди, нали, това е много, много трудно да ги възприеме всичките. Young Access. Личностите ми лесно ще спечелят този бой. Ще се радвам, ако стърците ми открият огън. За съжаление няма да го направят лесно. Хайде, огън. Ще се да ме замерят с огнени стрели. О, това трябва да боли. В открита престрелка буквално моите ги разпиляват. Така че имам сериозен шанс за победа. Ще се приближа, тъй като искам да довърша стълците тук отзад. Искам да им дам шансове. Хайде сега, едно хубав изстрел. Бързо. Сменяме мишената. Тези ги снайпнем. Сега следващия имент. Трябва да се стопи много сериозно. Чудесно. Изтеглям се назад, тъй като кулата след малко ще почне да стреля. Трябва да качи пиките на стените, което не е много лесно. Щастие, кулата ще спре да стреля всеки момент, което също е много полезно за мен. И тук ще приключа тази част. Знам, че е малко по средата, но няма как. Къде ще видите края на битката в следващия час. Надявам се, тази не ви харесала.